Здравейте хора, съжалявам, че не снимах влог от това как взимам iPhone 15-ката, но вече отворим така и така. В смисъл не знам защо е тук мига принципно, но то не прави така. Ето го иначе, да. След, че тук съм си гледал някакви... Сега не знам обаче как да го... Долу на глас. Да се виждам. И сега ще ви покажа моите кофи, само да оставя кутията. Да затворя кутията също така. Има си протектор. Не знам защо мига тук по дяволите, но всъщност не мига самия телефон, а сигурно е тук това има едно мигащо. Не знам защо мига, просто не от самия телефон. Не. И сега ще ви покажа моите коловки, като започваме с първата, с втората, с третата и с четвъртата. Общото имам 4 коловки, мама ми поръча още една. И е време за коловка. Ето го телефона, ето тази коловка. Беше първата коловка, с която взех телефона. Ето и как му седи. А тапета е специално заради четвъртата коловка. Ето го иначе. Отдолу махам този колов по-лесно. Това беше първата коловка, махам. Време за втората, която мисля, че се слага малко по-лесничко, прозрачна коловка. И нищо особено, като прозрачна коловка, като прозрачна. То не, че и третата не е гордо такава. И третата е гордо такава, да? Обаче не знам защо с тази коловка телефона ми изглежда на зелен. Тук имам някакви известия. И сега дойде време за четвъртата коловка. С попит. Извинявайте за гласа ми, просто преди около половин-един час станах и още не съм се разсъдил. Един приятел ми се обади, ме покани на неговия рожден ден и общо се туда. Вчера се опитах да го заснема, обаче не стана видеото, защото брат ми влезе и го провали, понеже знам, че той е картица и ще почне да ме хейти веднага. Бате, заради тебе вчера ми се провали видеото. Знам, че ще го гледал. Аз му казах, че ще пускам видео, му казах да не пречи, вика, айде чакам го след търпение. Не точно това ми е казал, да, ама беше подобно. Стойте да такова попита. Стойте, че почнем да снимам нещо. И ето как седи с попита.
Тук не знам защо става така. Не светка даже и от самия телефон, но не знам защо. И светка много бързо. Сега ще ви пусна да видите колко е силен. На звук де. Имам 846 последователи. И косичката ти пъка да е дръпната. Вземи франки, не парчуваме. Тук съм да плескам, да харча пари. По цял ден, цяла нощ да се гърми. Само остани, само остани. И така. Сега. Ето тук. Не знам защо обаче. На грешно място съм отправил обаче. iPhone 15. То не, че вече не разбрахте, че е такъв ден. Обаче, между другото, тази ковка не е за моят модел, а за iPhone 12. Единственият проблем е тук е това копче, което аз не го ползвам. Иначе... Ето тук бутона за увеличаване, натискам. Тук за намаляване натискам. Увеличаване. И всичко си работи. И това не е цялата сила на фенерчето, бе. Защото това... Ето как е като си с фенерче. Ето как му... Сега. И сега ще пусна нещо от Spotify да видите как такова. Ако си намеря Spotify, аде. Без да искам скриншот. Ето. Чакайте, виждам. Ела вкъщи на дивана, да ти пратили покана. Знам, те в моя хол, ще пусна. Само трябва да спомня песента.
Между другото, ето тук аз съм си избрал да ми е така батерията, ако се виждате. Аз съм си избрал да не ми пише процента, иначе много лесно се сменя. Сега ще ви покажа. Ето, влизате в батерия и тук натискате процент на батерия. Чакай, това ми е режим пестене на енергия. И като натиснете процент на батерия, ето. Сега имам процент, имам 91%. И аз наскоро разбрах, че можете да се променяте гласа на Siri. Hi, I'm Siri. Hi, I'm Siri. Choose the voice you'd like me to use. Понякога ще записвам през iPhone видеа, защото успях да си прехвърля профил в YouTube. И така, хора, много е бърз. Всички казват, че всичките най-нови iPhone били циклили и темботобни, ма той въобще не цикли. И най-накрая имам капацитет с 1100. Защото на стара телефон падаше батерия. Последно зареден до 100. Екранно време ми днес съм го ползвал час и 6 минути. И 14 да объркал съм се. И така, иначе за цялата си. То днеска почна седмицата пък. И общо взето много си е хубав. И поне на него не са му сменили кутийката, както на другите. На 16-ката ден. Имам така. 16-ката вече е everywhere. И да. Демек има навсякъде за тези, които не знаят. Между другото, да, наистина има навсякъде, защото буквално почти във всеки магазин, даже в който влезем за кофти, има кофти за iPhone 16. До моите, за 15. До моята. Такива за моят модел. Но ми е гадно, че не снимах. И имам... между другото, също така не трябваше и да снимам. Не заради това в магазина, защото на стария телефон имах 30% и буквално нямаше ни за 1 час и нямаше гаран процент. Даже за по-малко от 1 час не нямаше. Нищо обиколихме 3 магазина. Те бяха близо. Тук единия, тук втория, тук третия. И чак в третия аз държах да е син. Ето. Син. Добре, хора, това беше видеото. Да, това беше видеото от мен. Чао, хора!